Хора на слепите дуспи, който имаше 3 пропуска. Това е трета част, който имаше 3 пропуска. Ако не сте видяли някой от тях, сега съм аз наред. Не му прозира стениската и моята не прозира. Моята пък не знам. Ще бъда просто с затворени очи. И айде. Давай. За малко. Не, нищо. Паднах много гадно. Двата. Алекс, коучи, там ли пазаше? Първият път да, ама не я допуснах. Не ми пука, все пак ще ме пропуснал. Преповторка на първата. Айде, бе. Ай, стреляй, бе, дърво. Чай си държи косата, че ми пада. Арма! Вкараш? Да, вкара. Алекс на вратата, бейби, той не му. Не му прозира. Глей. Защото на Алекс му го даваш да гледа през двоето му. През двоето. Не, наистина. Виждаше само тениската, нищо. Аре, давай, би. Ти виждаш тениската, нищо не виждаш. И пропуск. И това последно отпускали му нещо. Не, нали си я преповтори? Още един път. Има, ти не беше на гол линията. Дали иска преповторка, защото не бех на гол линията, каза, че не иска. Това е дърво, женки е с дърво. В едно. Гол беше. Имаме. Ама аз се разбрах, че бил едно нещо е така си направи. А ти се явя така, брат. И затова взех преповторка. Айде, последно, Алекс. Алекс, айде. Ама ти така ми каза, че си бил, бе. Аз ли бия? Не, на вратата. Последно. Добре. После като вкара не се нерви. Че си най-слабото Това Мбапе. вече няма да оцеля. Да, стига си се лигавил. Алекс, ти да пазиш. Ама, гледай как той стои. Иначе. Така стоеше. Така стоеше. Айде, на вратата, бе. Ще ли гаш? Алекс, айде. Алекс. Добре, хора. Чакай! Беги, бе. Добре, не съм я бил. Беги. Чакай. Казах чакай, бе. Каза, чакай. Казах чакай. Беги. Къде е топката? Чакай. Къде е топката? Ела за нас. Аре, бе, стреляй. Добре, ай, нека пази Кочи, ако няма се лигаш. Кочи, ще лигаш? Ако ми кажеш, сега ще не гледаш. Не гледам. Чакай да видя къде е топката. Така? На мен не можеш да видя къде. Аре, взимай моите пари. След това да прозира, нали казваш, че прозира. Не знам дали прозира. Това ще видя. Дай, по-лесно на Алекс и Алекс ще прозира. Не, моите да прозира. Така ще гледам. Ще да знам къде е топ. Така да видя къде е топката и после да се затворя. Виж, ако не, така стой. Стой си да не гледаш и така да виж. Не сме да гледаш. Аз ще кажа. Няма да се гледаш. Ако се задаш, Няма да бъде стилист. дам ли моите? Не! Искам я така да си бил. И да гледаме. Не, ще дам моите. Не. Първо ще бъда с... И да гледаме да ми стара.
Да. Няма само да видя къде е топ. Да! Ето така може. Айде. Дай сега ще бия. Ето така може да плати. Ти погледавай слаб. О, дай. Преповтарят ми се всички дуспи, аз съм бил само един. Само аз не го преповторка, така ли бе? Да, ама защото никой не ти се лига, защото вратар не ти се лигаш. Да ти ще ми е така потом да ти държа така. Виж какъв е смешен човек, бе. Вижте на камерата какъв си смешен тип. Опа. Еми, нека да се види, като му позира. Къде е топ? Пред тебе. Давай. Не, чакай. Давай. Брои се. Брои се децата. Не съм я допуснала. Децата. Сметата. Е, така стана, не. Е, като. Дай ще си да е. Е, така се допусна. И ти излетел обувка. Добре, виж, аз няма да държа. Погледни. Виж са. Значи, слагам ти го е така. Погледни къде е топката. Запомни местоположението. Запомни къде е. И сега, давай. Аз е така бе. Давай там, давай, тръгвай. То малко прозира, ама. Аз ще кажа шут. Шут! И Алекс ще призна, че прозира. Но брат, моите нас те жигове са шут така. Не, аз видях, че много малко прозира, иначе не се вижда. Пак прозира, моите изобщо не прозира. Давай, твоята видей как се гледаш, как се гледаш също като моята. Направо. Пак ми я дай. Моята се гледаш малко по-цветова. Давай! И са по-такива цветовете, синьото, брат. Червеното е като розовото. Давай, гледай къде е. Като лилавото, лилавото е като кафявото, а кафявото е като черно. Ето. Последен удар за САЩ. Имам още една. Да, то ще бие 5. Аз колко карах? Две на. Не съм бил. Щото Бие една пред. първата не я оцелих. Ама това е точно да имаш 5. Ама иначе наистина не я допусна. Аре, Първата наистина не я. аре тогава. Дай първо ще бъде така се затвори. Алекс, къде пъти? Всеки му. Аз колко вкарах? Две. Взимай. Това пак. Би. Добре. Алекс има 0-3, код също 0-3, аз Това имам специално. И след който кой е победил от мен, има този играч на само. Не, аз съм първи. Аз имам едно. Не, Алекс има също 2. Първите 2. Не бе, първата той, фаловете Алекс, дуспите аз, градите ти и това аз. Който от вас печели, игра на финала с мен. Другите беше Алекс пак. Тук аз няма да играя второ. А сега какво правим? За да се отключи победител от вас. Аз ще ви я впърнал само за главите. Аз съм първи. Който е първи, Алекс е на вратата. Или как искате, аз да съм на врата. Аз да съм на врата или аз да метам? Алекс иска да ме... Не, дай! Алекс каза да метам. Не, дай! Не, нека да метам. Аз ще метам, от не може да прецени като се метам. Аз съм лоб. Саметът е неудобно. Айде. Приятели, почваме последен рунд. Аз няма да играя. Вече съм класиран на финал. Ама ти ми гъвети по-назад. Ама аз ще го пазих там за румците. Ама хвърли ми го назад, Еми даде. Аз съм аз. Не, дай. Ребола. И по-назад ти отвърли, ако искаш. Реболка. Да, добре ли ти? Не. Не, няма се предпуска. Първа. Аре бе. Много от една. Дай ми я за... Ама не, ти си биете. За вле. Ето по три. Аре бе, търпо. Много от една. Ай, малко. Много от една се коци. По-назад не може да му гадам.
Това ти беше супер. Да, бе, супер, не. Аз го казвам, мама, добре, ти го пресиш. Добре, бе, на леле. На те трябва да дам. Добре, значи това не се бе. Броите! Да, защото искаш да спечелиш. Едно от две. Искаш да Едно от две! Знаеш, едно от три. Трябваше да имаш, защото си ребо. И първото ти беше идеално. Две от три. Едно от три. Тази беше такова пробно. Не се браш по себе. И че ме прави няколко преповторки. От напред няколко бе. Една напред. И даже Защото брат ми го даде назад. как съм ти го дал назад, бе, брат? Супер ти беше така да даде. Даде ми я. Ама аз ако искам, че се преместя напред, за да правя задна ножица, ти си ме метри къде Дай ми малка женичка. Заволет. Значи. Преповторка, добре? И Алекс Защо ме- това е преповторка, значи аз съм Две. Добре. Аре, Алекс. Нямам се. Айде да, Алекс. Няма да искам. Не искам да това. Няма. Значи твоето няма да това. Ама ти не ти направи 100 преповторки по време. Не, дай напред! Ти трябва да То си... трябва без преповторки, ама на всеки рунд. Имаме преповторки заради тебе. А колко си? 0 от 1. Да. То си 1 от 3. Не. Добре. Ако Алекс кара пак играе да дуспи, Дай ми я за главата. Не, за задна. на коцка да бъде. Алекс е осра. Коци е с мен на финал, Алекс е на вратар. Не, ма той направи няколко преповторки. Една напред. Напред една, но тя не ми се и да му се... Не. Коци има там, да иска да се повтори, защото там беше четвърто. А ти напред много от 3. Ти четвърто да взеш. Ама той направи 3 преповторки. Не. Не 3, а направи 3 удара и после преповторка. Една преповторка само за тя не ми защити за Не. следващия. Когато се зачиташ от преповторка, там ти се... Къде на врата, бе? Нали играта е 1 в 1? Да, бе. Аз сега ще ви снимам. Не, тук ще оставяме телефон. Или... Искате ли На да целия бъдете- терен. На целия терен, нали? На целия терен, коци. Да, на целия терен. Само махаме камъните. Хора, матчът ще се играе до 5 и ще бъде в в четвърти епизод. Ево да играем как той чекърти за кой ще е топката, бе. Идвай! Тогава е моя топка. Моя топка, приятели, ще бъде.